кажете, тя е рамката, в която се развива европейското просвещение и след това да кажете, тя е издържала на 200 години. Да, но така като казвам, тя се нуждае от сериозно изумление и после тя е издържала 200 години, не звучи някакси добре. Не звучи много правдиво. Не правдиво, а по-скоро... Абе, че звучи правдиво, звучи правдиво. Не звучи малко несериозно едно такова, като постаряване. Усеща се като тавтология. Да, точно. Това е риторичен момент. Тя е издържала на 200 години, тя е рамката, т.е. 200 години никой не е подлагал под съмнение учението на Нютон за устройството на Вселената. И се смятало, че всичко действа както е учението на Нютон. Като един механизъм, нали, като един часовник. Тогава метафората на това време е часовникът с механизма, нали, който цъка и всичко е подредено и се крепи взаимно. И нали, едно болче да махнеш, всичко се срутва. Нали. Това най-грубо казано е идеята за устройството на обществото, което е аналогично с устройството на Вселената. Това е проблем. Значи става 5, тя е рамката, в която... Да, това е след... Тя е издържала на 200 години, тя е рамката. И след това вече е защо? Според мен след това е все по-мощни телескопи, обаче разкриват аномалии. Точно така. В частност движението на планета Меркурий се отклонява 43 секунди на век от изчислението според нютоновите закони на физиката и накрая защо? Точно. Защо накрая? Нали, защо планетата Меркурий не е благоволила да си научи урока, да е прочела Нютон и да не се отклонява 43 секунди на век? Къде да, така не? Нютон казва, че така трябва да се върти. Тая планета нещо... Да. Обаче като се усъвършенства техниката, всъщност започваш да забелязваш и аномалиите. И, значи, защо планетата Меркурий, всъщност въпросът е към защо планетата Меркурий се отклонява, нали, и след това започва, така, значи откъсът е, това е началото на истина, всеки може да го види, от една книга, която аз много харесвам, История на съвременността 20-90-те години, от един прекрасен английски автор, Пол Джонсън се казва, нали, който е бил водещ редактор с писания Time и пише много добре, наистина. Книгата е страхотна. Нали? Той съвсем правилно всичко разполага в парадигмата, която става от 20-те години до най-днешна в света, именно във връзка с изобретяването на новата теория за Вселената, която коя е, колеги? Новата теория. Айнщайн, теорията за относителността, да. Именно теорията за относителността сменя нали, това, което Нютон. Да, така. Така нещо да ме питате по отношение на нещата. Сега, аз ще го кача, но за следващия път, много ви моля, ще кача едно. Обикновено се нарича есе, макар че това не е есе. Нали, но пък по някой път никак не е полезно жанрово да определяме нещата. Един текст от автор, който може да ви се стори интересен, може и да не ви се стори. Тук зависи. Значи един текст от Хорхе Луис Борхес. Някой, ако има сборника Вавилонската библиотека на Борхес, нали, може да си го прочете, те си го тянат, може да си го разпечатат, той е на PDF, от книгата е сканиран. Текстът, с който ще се занимаваме, и който също така има много така, важен принос за нещата, които говорим тук, е аналитичният език на Джон Уилкинс, така се казва, текста. Нали, това нещо обикновено се таксува като есе, но чакайте да видим сега всъщност тук. Как се беше въпроса с аналитичния език на... Ето тук, сега, ето за схоластиката, тук съм ви дал основни неща, които просто хубаво да ги имате като информация. Ето Томас Кун, структурата на научните революции. Това го имате. Забележително, между другото.
Няма какво да си... Бистрим по-нататък за коментар на нещо. Това ми е любимо. Това, че за смях. Зареждам баба. Защото при мен вкъщи зареждат ски бързо. Благодаря. Ужас. Как да зареждат пиксели? Индианско мечтение. Мъчението. Тук 2008 година някакво земетресение пак имаше и сега тук ни обясняват какво е земетресение. Той явно някъде е копи-пейстното от някъде, обаче това става дума за информационна агенция Фокус. Нали ни казват това, че тук първата част е просто... И като стигнете до киноцентърът или фокусът на земетресението, и виж какъв киноцентър при 5 лева, нали? Човек си представя това в Бояна, нали, киноцентъра. Какво е това колебателно движение? Да, бе, да. Мал си го това го има. Точката на повърхността на Земята, непосредствено над киноцентъра, се нарича епицентър, нали? Или това е проекцията на киноцентъра върху Земята, нали? И ако човек през цялото време киноцентър разбира по другия начин, нали? Почва да става хахо. Тектонски вулканични. В един момент се появява и някакъв хипоцентър. По дълбочина на хипоцентъра се делят на плитки, междинни и дълбоки. Най-разрушителни са плитките тектонски земетресения. До този момент въобще за тектонски земетресения не е само. Земетресения се измерят с така нареченото, що е така наречена скала, тук и го имате, не е. Може би имат предвид дълбочината, на които са намерят тектонските плочки. Вероятно, ама това представете, вас ви е треснало земетресение и отваряте агенция Фокус, нали? Значи забележете къде става дума, значи това е кое. И нали, института там по физика, нали, геофизика на БАН, нали, там е съвсем нормално нещо такова да се появи. Сега, като влизаш там, бъди добър, така добър да им знаеш, че е новите, ама това е агенция Фокус. Нали, това е за максимална широка употреба и по киноцентър, проекцията на киноцентър, това е епицентър. Нали, това си е направо. Това като онен ден по радиото някакъв депутат се изтърси и каза, в Народното събрание ще се създаде комисия за разследване на комисията и така. Така горе-долу по този начин, ще се създаде комисия за разследване на комисията. А кой ще последва комисията за разследване? Точно това е сега, така до края на света. Кой варди вардианите? Да, значи говорим за аналитичния език на Джон Уилкинс. Това между другото всъщност да.
Ето го самото есе, но човек трябва да се го чете сам. Това есе, между другото, едно е забележително със следния пасаж, който по едно време беше само мода, всеки уважава себе си учен да цитира този контекст. Тук пак чакаме да се зареди. Само ще ви го прочета. Тези мъгляви, неверни излишни сведения напомнят за класификацията, която доктор Франц Кун приписва на някаква китайска енциклопедия, озаглавена под Небесна империя на благонамерени знания. В чудноватите страници пише, че животните се делят на принадлежаше на империя, балсамирани, дресирани, Г прасенца с окалчета, Д сирени, емитични, Ж скитащи кучета, За включени в настоящата класификация и буйстващи като обезумели, К неизброими, Л нарисувани със съвсем тънка четко, камилски косъм, М и други, Н току-що щупили ваза, О наподобяващи отдалече мухи. Значи това беше само мода 90-те години, особено в рамките на когнитивните науки, нали, да се цитира този пасаж от есето на Джон Уилкинс и следващия път ще обсъдим. Нали, това звучи абсурдно, смехотворно и така нататък, но е извадено извън контекста. Значи хубаво е да прочетете цялото есе, за да разберете в какъв контекст се появява. Но си помислете, например, като си нагласите да речем почтата или съобщенията, нали, папки правите, и сега служебни, частни и така нататък, и оставят никакъв брой писма. Какво правите на обикновено? Слагате други. Не мога да ги класифицирате. Нали, т.е. оставате да мислите повече, нали, после за тях. И почитката от Дебели Косми на Камила не са ли брои? Беше отрежда от брои се, всичко се брои. Ами добре, колеги, това е за днеска. Благодаря ви за посещението и за вниманието. До следващата програма. След ще бъдат тук на тип? Да. Който иска, може да си го вземе.